искам да заявя на всички. Ако не ми се върнат елементите за градинката, ще слагам, ще махат, ще слагам, ще махат. Накрая вас, които махате, вас ще ва махна от този свят. Помнете много думата. Това вашето не е вандалщина. Това рече е педеращина. Той трябва да вафана и да въкъсам като дърво листенци по листенци, докато ритните камбаната. Те са елементи, ви ли сте ги слагали? Ви сте си бъскали тук труда. За кого ги правите те свинщини, а? Те с педеращини, за кого ги правите? Кой ви позволява да правите те с педеращини? Що не върнете да правите на други хора, а? Всички предупреждавам, не се ли спрете, ще има убийство. И полицаите от квартала и всички да знаят, че те направят убийство. Нема интересува вече.